съм бил всекога българин. И ще бъда не само до гроб такъв, но още и после смъртта ще остава завещание и прахът ми да не се смеси с друга народност. Природата ни е направила българи. Правителството прие мораториум за удължаване на забраната за продажба на земята, но пък излезаха много хора, които казват, че това няма никаква правна стойност. Да, според нас също няма никаква правна стойност. Това е просто едно замазване на очите и в един момент след това ще си прехвърлят горещи картофи, чакат последните минути, за да може да се продаде подготвената вече земеделска земя, милиони декари на чужденци. Така че ние като българи трябва да се браним своята земя, защото това е най-важното за един българин, българската земя. Реформаторските блок излезаха с позиция, че това решение на Народното събрание също няма никаква стойност. И те твърдят, че българската земя толкова е цена, именно 220 евро се продава декар българска земя на 3-4 хиляди евро декар за другите европейски. Те смятат, че е толкова ефтино, защото не е модернизирано, няма напоителни системи и това предопределя ниската цена. И да прескопнат голямото пространство. Ами, принципно, не мога да кажа кое точно определя ниската цена. Наистина би трябвало има напоителни системи, които просто трябва да се реставрират. И, значи, факт е, че по медиите казват това, че имало пустееща земеделска земя, това не е вярно. Има земеделска земя, която по естествен начин се е залесила и просто няма фермери, които да искат да отличат дърветата първа, да изкореняват корени, нали, за да направят отново земеделска земя. Де факто няма земеделска пустеща земя, това е абсолютно лъжа. А вие с земеделие да се занимавам? Не, аз не се занимавам с земеделие, но вече съм разговаряла с няколко земеделци и всички казват едно и също, че няма такова нещо. Това е абсолютен мит. Смятам също така, че мораториума няма да помогне, защото първо това е невъзможно, второ защото принципно той с нищо не ограничава и в момента да се продава земеделска земя. А какво ще помогне според вас? Какво е решението? Бъде изкупа на България? Не. Решението е парламента да вземе решения, да направи закони и подзакончета, които да ограничават чужденците да закупуват земя у нас. Както са направили вече 24 от общо 27 страни в Европейския съюз. Всъщност има член в Конституцията, член 22, който посочва, че само граждани на Европейския съюз де-факто имат право да изкупуват българска земя. Да, така е, но както виждате, много лесно човек да си закупи дори българско гражданство. Така че това не е пречка. Добре, благодаря ви много за вашето мнение. Какво се случва в момента? Беше наложен мораториум, който се оказа, че май няма никаква правност. Те просто се подиграват с хората. Значи, по принцип, след като има европейски норми, каквито са законите в Европа, такива трябва да са и в България. Какво се получава на практика? С един час работа навънка някой взима 30 или 40 евро. България взима стотинки. С една дума обаче той идва, купува земя за 200 лева и прави с нея каквото си иска. Да махнем, че се продават земи с места, където има минерални извори, сменят предназначението на земята, почват да строят, въобще правят си заменки всекакви, освояват европейските пари само част група хора. Вие се замедели ли се занимават? Не, но сега казват, пустеят земите. Да, те пустеят. Ама защо пустеят? Защото безнаказано, ако някой произвежда, им обират продукцията и те на хората няма смисъл да произвеждат, защото те са обрани. Няма закон, който ги защитава.
А тези, които са взели много декари и където имат охрана, те си пазят продукцията. Това са още ненормални условия за работа и за това стават тези извръщения в България. И как виждате решението на този проблем? Много е просто. Това е политическо решение. Политическо решение се взима от хора, които са политици, а не хора, които са родопрестъпници. Значи, законовите мерки са лесни. Закон да не може да се продава на лица, които са юридически, чужди граждани извън Европейския съюз. Лицата, които да нямат право да правят заменка. Те трябва да плащат данъци, такси в тази страна, както плащат, например, във Франция, в Германия, навсякъде. Значи, при равни условия, един прост пример. Защо колата, като нас заплати 250 лева, България не струва една кола 200 лева? Ами то, един милиардер ще изкупи България. А такава страна, като България, с такава даденост, с 4 сезона, значи тук трябва да си много прост, за да не разбереш, че е рай. Въобще темата се избягва нарочно, прави се умислено от структури за забогатяване на определени хора. Добре, благодаря ви за вашето мнение.